Наши смо от погрешено отсидаем обремо. Нека зарила, а не на кошара. На помощь! Слыши мне кого-то! Жильчес, кава стай боли! Порушено са наши погрешено се въпроса, че ми пошлете първо помоц трен. Хотри да има стрел, пошлем екипата на гмучи. Пачте, ти най-дле кашен. Кош, нека си да сгубил. Čaki, Denis, kaj gledaš kamero? Glej, Božička! A hecamo, dobre. Še enkrat! Hey,